От днес започваме поетапното преминаване от кондуктори към контроли, което означава, че вече в автобусите поетапно, първо почваме с линия 3 и 8, няма да има кондуктори, но ще има контроли. Бихме искали да използваме вашите медии, за да помолим гражданите да бъдат отговорни. Санкциите, които са приети от община Стара Загора, е билет за нередовен пътник, който е на стойност 10 лева.